Добре дошли в обучението за фючърсни контракти. Ще разберем какво е фючърсен контракт, какви ползи има и как може да бъде използван във вашата търговия. Фючърсните договори позволяват да търгувате на текущи пазарни цени, голям брой инструменти, като борсови индекси, селскостопански продукти, суровини, метали, благородни метали, облигации, краткосрочни лихвени проценти и валутни двойки. От финансова гледна точка, фючърсните контракти са стандартизирани договори между две страни. Те представляват споразумение за обмяна на определен актив с стандартизирани количество и качество на цена, договорена в момента на сделката, цена на фючърса, а доставката се осъществява на определена бъдеща дата, дата на доставката. Те се търгуват на борса за фючърси. Купувачът, който се съгласява да закупи въпросния актив в бъдеще, има дълга позиция, а продавачът къса. Терминологията отразява очакванията на двете страни. Купувачът се надява или очаква, че цената на актива и следователно на фючърсния контракт ще се повиши, докато продавачът се надява или очаква, че ще се понижи. В много случаи базовият актив при фючърсния договор може изобщо да не е традиционна суровина. Базовият актив на фючърса може да е валута, ценна книга, индекс или лихвен процент. Or a referenced item, such as a stock index or interest rate. Тъй като сделките с фючърсни договори се отнасят за бъдещето, задължението на борсата е да действа като посредник и да сведе до минимум риска от фалит на някоя от страните. С цел понижаване на кредитния риск към борсата, търговците трябва да внесат гаранционна сума, която обикновено е от 5 до 15% от номиналната стойност на контракта. За намаляване на риска от фалит на някоя от страните по сделката, сделките, които се осъществяват на регулирана борса, са гарантирани от клирингова къща. Има два вида маржин – първоначален и поддържащ. Първият е сумата необходима за отваряне на позицията, а вторият за поддържането й. Ликвидността на фючърсните контракти се поражда от стандартизираната форма на договора. Тя се състои от няколко елемента. Първо, базовият актив или друг инструмент трябва да бъде ясно посочен във фючърсния контракт. Това може да бъде всичко от барел лек суров петрол до краткосрочни лихвени проценти. Договорът също така определя вида на доставката, която може да е в пари или реална доставка на актива, както и количеството и единиците на актива в един фючърсен контракт. Например, това може да бъде определено количество облигации, барели петрол, валутни единици или номиналния обем на депозит, върху който се търгува краткосрочните лихвени проценти. В фючърсния контракт се упоменава и валутата, в която се котира договора, както и качеството на актива, който ще се доставя. В случай на физическа доставка на суровината, в договора ще бъде посочено не само качеството, но и мястото и начина на доставката. Например, във фючърсния договор върху лек суров петрол, търгуван на борсата на IMEX, е уточнено допустимото съдържание на сяра, плътността на петрола, която се определя от Американския петролен институт, а също така и мястото, където трябва да се извърши самата доставка. Накрая във фючърсните контракти се уточнява месеца на доставката, последния ден за търговия, минималната стъпка на промяна на цената, както и максималното допустимо изменение в цената. Тъй като сте спекулант, вие вероятно не желаете физическа доставка в датата на падеж на фючърсния договор. Затова е добре да помните кога е датата на падеж и датата на първо известие при всички фючърсни контракти, в които имате позиция, за да сте сигурни, че те няма да бъдат затворени преди тяхното изтичане.
Датата на първо известие е тази, след която купувачът може да се наложи да приеме физическата доставка на базовия актив. Ако датата на първо известие е преди датата на падеж, позицията трябва да бъде затворена в деня преди датата на първо известие. Ако датата на падеж е преди датата на известие, позицията трябва да бъде затворена не по-късно от датата на падеж. Основна цел на пазара за фючърси е да се даде възможност на тези, които искат да управляват ценовия риск, хеджерите, да прехвърлят риска на тези, които са готови да го поемат, спекулантите, в замяна на възможност за печалба. Съществуват две основни предимства при търговията с фючърсни контракти. Ливариджът измерва съотношението на стойността на инвестицията към сумата, необходима за покупка или продажба на тази инвестиция. Например, ако е необходимо да заплатите цялата стойност на актива, който купувате, то тогава не използвате ливаридж. От друга страна, ако е необходимо за покупка да вложите малка част от стойността на актива, то тогава ливариджът е висок. Фючърсните контракти се търгуват с висока степен на ливаридж, вследствие на което трябва да се осигури пропорционална част от парите като маржин депозит. Спекулантите, или наричани с други думи трейдери, поемат ценовия риск, който хеджерите се опитват да избегнат в замяна на евентуална печалба. Те нямат интерес към самите активи и са мотивирани единствено от потенциалната печалба. Спекулантите играят ключова роля на фючърсните пазари. Без тях възниква пропаст между купувачи и продавачи с търговски интереси, вследствие на което пазарът би бил по-ниско ликвиден, по-неефективен и по-волатилен. Фючърсните спекуланти заемат дълга позиция, когато очакват или вярват, че цената на актива ще расте. Те заемат къса позиция, когато вярват, че цената на актива ще се понижава. Производителите и портфолио мениджърите могат да използват фючърсния пазар, за да се застраховат от риска от промяна в цената на суровините, които желаят да купят или продадат, и така да защитят нормата си на печалба. Когато искате да гарантирате цената на стока, която ще закупите в даден бъдещ момент, се използва дълъг хедж – покупка на фючърс. Когато искате да гарантирате продажна цена на стока, която ще продадете в бъдеще, се използва къс хедж – продажба на фючърс.